Йо хора, това е едно бързо видео, в което искам да ви покажа програмата, с която си махам бекграунда, защото често ме питат на стрима как така си махам бекграунда без green screen. Това е NVIDIA Broadcast и се маха бекграунда ето така. Може да си изберете Performance или Quality, за да ви маха всичко, защото перформанса сега ми остави стола, малко по-блъри. Quality е малко по-добре и когато го сложите на стрим или някакъв екран, затова се изглежда една идея по-добре, имате и background replacement. Буга-буга. Пак е малко weird. Перформанса малко по-зле от quality-то май. Quality-то не ми реже нещата, окей. Та, друго нещо за тази програма, за което ми се говори е това. Аз видяхте ме на къде гледам. Гледам си там, защото там е екрана. Това така да правиш очен контакт с обектива. В момента не си гледам обектива. Това е много странно и много полезно за човек като мене, който по никакъв начин не може да поддържа контакт, окей? Да, това правя в момента. Гледам там. За да... Колко ли хора, които си мислите, че им виждате очите, всъщност? Те са тяхните очи. Тая функция също е много готина. Autoframe-а може да е useful за много неща. Аз, тъй като не съм много запозната с продукция, нали, опитвам се да се запозная полека-лека, но не съм. So luck, окей? Autoframe също е много яка функция. Имате Vignette. Прави така, да затъмнява краищата. Има Face Tracking. Вау, окей, найс. Има Video Noise Removal. Това... Не знам каква разлика прави всъщност. Мисля, че като махнеш бекграунда, примерно, сложиш Noise Removal, всъщност е по-добре. Не разбирам. Да, определено е по-добре. Да, това е една много полезна програмка, която малко или много също ти товари CPU-то, но ако си content creator, streamer, whatever, мисля, че всъщност е доста полезна. Особено за такива като мен, дето не могат да поддържат eye contact, нали така бебицата. Какви извъртачи. Не съм сигурна, че обектива ми е там, но и определено е по-близко от това. Да. Това е видео бродкаст за всички, които ме питаха и дано ви беше полезно.